Ето ме, тук съм насред Лондон, пред къщата на баба. Ще ходя да си търся булката. Катото тук с нея си имаме от доста време. Не се криеме. Обаче, сега влизам вътре и си взимам своето. Ето иначе да видите къщата на баба, мъничка с предната. Ето ви тук още малко нещица. Вратички, екви, златни, с някакво дворче, лампички, това мама. Те тук някакъв каменяк. Една турба хора. Градинка има. Сериозна работа. Тук долу са гъските, дето в мисия Лондон ги показваха. Те тук дървета, теволяк, всеки екстри. Това е Бъкингамският дворец. Айде стига толкова за сега.